Начало. А? Ам, Тази среща се провежда от издателство Курко. Ам, ето, Издателство Курко, което всъщност издава пиктограмните книги. И аз съм човека зад издателството, Десислава Йорданова, всъщност човека, който прави и самите книги. Това събитие се осъществява с помощта и финансовата подкрепа на Национален фонд култура. И сега накратко ще ви кажа как ще протече събитието. Първо ще говоря аз, ще представя книгите. След това има един блок с лектори, като всеки един лектор ще си представи неговата информация за 10 минути. След всеки лектор ще има възможност той да отговори на един-два въпроса, които вие, гостите, може да зададете в чат секцията на Zoom платформата. След като лекторите направят своите презентации, ще има малко време, в което всеки може да задава своите въпроси на всеки един от лекторите, това, което го вълнува лично. Така. Това съм аз, Десислава Йорданова, която всъщност тази на снимката съм преди 4 години, когато започнах и издадох първата книга Ема, а отзад зад мен се крие всъщност вдъхновителя на тая поредица, моята дъщеря. И сега накратко ще ви представя какво представлява тая поредица, за кого е подходяща и също така един въпрос, който дойде от един от гостите. Какъв е замисълът, който съм вложила аз в тая поредица и защо въобще почнах да я издавам? Така, това е пиктограмната поредица. Вече има цели 3 книги и мога спокойно да я нарека поредица. Като първата книга, като има надграждане в степента на трудност във всяка една книга. Първата книга се дава основния речник на децата. Става дума за ежедневието им, за дневния режим, а, което което им помага в ежедневието. Втората книга надгражда, слага се лексика, която не е вече толкова високочастотна, колкото при Ема. Изреченията са малко по-дълги. И новата книга, която вече има един скок, защото се очаква, че при Ема и Гого децата са се подготвили достатъчно, за да могат да поемат вече цели истории, както и повече граматика и лексика, която е необходима. В Ти си мой приятел, както казах вече, за разлика от предните 2 книги, които по-скоро представят действия на децата, които те правят през деня или се срещат с него в ежедневието си. В Гого вече, Ти си мой приятел, вече има история, сюжетна линия, има повече изречения, не само едно изречение на една страница. Въвеждат се въпросителни думи и изречения, както и инфинитив, частицата за инфинитив, да. Как са организирани книгите? Винаги от едната страна стои текста, като за всяка дума има пиктограма. Това е като правило, което съм заложила. А от другата страна се показва илюстрацията, която показва всъщност за какво става дума в това изречение. Съответно, има карти, които съм направила. Извадила съм всички пиктограми в карти, като от едната страна е пиктограма, от задната страна пък има съответната дума, която може визуално децата да разграничат различните срички. Също картите са разделени на 4 основни категории, за да могат да се правят много упражнения с тях. Видяхте на видеото просто един пример какво представляват картите и на тая снимка отдолу как работят в детски градини, например, защото с тях може да се работи както индивидуално, така и в групи с деца. Така, за кого е подходяща тази поредица?
Тя е подходяща за деца в предучилищна възраст, за деца в училищна възраст, но с затруднение в четенето, за деца, чието майчин език не е български и за деца, чието майчин език е български, но живеят в чуждоезична среда. Тук се вижда, че тази книга се използва от много широк кръг от деца, живеещи живеещи в различни житейски ситуации, както и са на различно ниво на развитие. Но също се оказва, че тая поредица обхваща и много широк възрастов диапазон. Тя е полезна за деца от 1,5 години на година и половина, докато започнат да четат, като пък при децата, които имат затруднения, вече там не се слага дори възраст, а където е необходимо. Точно поради тази причина днеска съм поканила лектори, които да разкажат как използват книгата и картите, но сега да кратко ще кажа какъв е замисъла ми на поредицата. И то е така малко из предистория ще кажа. Попадна ми една книга, която беше италианска, пиктограмна, която беше с пиктограми. И тогава един пъзел в мен се така подреди какво ми липсва, защото аз съм човек, който има дислексия, разбрал го на много късна възраст и това някак си ми дава някакъв по-различен поглед над нещата. И не, видях как всъщност пиктограмите могат да се използват за ранно детско грамотяване на децата как тези пиктограми може при правилния начин на използване да подготвят децата за фактическото четене. Втората причина, поради която аз тръгнах да правя тези книги, е, че в Италия тия книги се водят приобщаващи книги, т.е. децата, които комуникират чрез пиктограми, благодарение на тия книги могат да влязат в една среда с деца, които са в норма и да се почувстват част от групата, както и децата, които пък са в норма, да видят как комуникират тия деца, които комуникират с пиктограми. И тук идва момента, който аз го срещам, защото когато ходя на книжни изложения, когато спомена, че тия книги са подходящи за деца, които имат проблеми, например аутисти, родителите се дърпат и казват, ама то моето няма проблеми и до тук се спира. И с тия книги аз пък искам да направя така, че хората да разберат, че тия пиктограмни книги са супер полезни за децата, които нямат проблеми. Те да станат норма, като се въвеждат при малките деца. И това е само един голям плюс и за децата, които имат проблеми, защото когато нещо безпроблемно влиза в детските градини или в къщи, то е прието за нещо напълно нормално. Та сега давам думата на Диляна Лулчева. Ако може, спирам да... Да, спирам. Само... Диди, тук ли си? Тук съм. Да. И да виждаш всички ли. Здравейте. Радвам се да се включа като редактор и редовен ползвател на книгите и като специалист и като родител. А, аз съм логопед и възрастов психолог. Ръководя Център за работа с деца Барборела. И ние всички сме в екипа, всъщност редовно ползваме книжката. Сега понеже ще се наложи бързо да се включа и да се изключа, искам да кажа няколко много важни неща, тъй като вие може да гледате и клипчетата на Дейси. Ние сме говорили и други пъти за това как могат да се използват книгите за четене. Искам да кажа, че при нас, ако си направя статистика за какво най-много ги ползваме, всъщност се получава така, че много от децата проговарят с тези книги, което е много ценно, защото то не е заложено в концепцията, е някакъв субпродукт, но много смислен такъв. Получи се така, че много деца започнаха да използват книжката, първо да си я разглеждат, след това чисто имитативно. След малко ще ви пусна едно клипче, което буквално нито съм го обработвала, то от преди седмица една от моите
колеги работи с едно дете, което е с аутизъм и беше много ниско вербално, имитираше само думи. Ще видите просто на клипчето как тя се старае по книжката да имитира логопеда. Но това наистина е много ценно в тези книжки, че те се оказаха мултифункционални и стават за много по-малки деца. Аз като родител лично, когато тествахме Ема още, моето дете беше бебе и още тогава успяваха да й привлекат картинките вниманието. Нещото, което смятам, че е много ценно в книгите, е това, че те са много близки като житейски ситуации наистина до децата, до контекста, в който те се движат и не случайно цялата лексика е подбрана да има висока честота на употреба. Тоест, това не са думи, които детето няма да срещне. Те са много интуитивни ситуации, които децата спонтанно искат да изговорят, обговорят и нали, да назоват. Така че тази интуитивност на книгите за мен е нещо изключително, защото има много материали, има много педагогически ориентирани материали. С пиктограми работим всички, които използваме адаптирана комуникация и подпомагаща. И въпреки това, този интерес към книжките, чисто спонтанния детския, смятам, че е нещо много ключово. Ще дам един пример преди да ви пусна клипчето, за да видите как работим с дете, което в момента проговаря поема. Моето дете е билингвално и аз, нали, въпреки че няма официална диагноза, смятам, че тя има леко забавяне в езиковото развитие. Тя също много харесва книжките и съответно ги използва и на български, и на испански с баща си, съответно, когато с него четат книги. А, Беше много забавно, защото в третата книга Ема и Гого се запознават и първо малко се скарват. Не знам дали имам право да издавам нали, това, защото изпуснах малко първата част, нали, съответно, от въведението на Деси, но така или иначе спора се върти около една дупка, която се оказва, че не е дупка за крака, е дупка за приятели, което е много мило и след като прочетохме с моята дъщеря книгата Тъмън, беше излязла. Първо бяхме на една площадка, където тя си ровеше една дупка и си обясняваше, нали, не е дупка за крака, дупка за приятели. И сега някакси всички дупки, включително и строежите наоколо тук, ние се живеем в Лозенец и в НПМГ се строи в момента, има огромна дупка, при което беше много забавно, че тя успя да го пренесе и нали, ми обясни как това не било нали, дупка за крака, дупка за приятели. Казвам ви, толкова емоционално влияят книжките на децата, толкова са близки до тях. Аз не мога да кажа точно каква е магията, нали? Мога да ви изредя редица неща, че са опростени илюстрациите, че са нали, тези ежедневни контексти, но има просто нещо в тези книжки, което наистина привлича децата и ги прави по-различни. Пускам клипчето да видите детето как... Само момент, сега трябва да споделя. Момент. Какво прави Ема? Здравей! Здравей! Стаята на Ема. Ема, спи. Браво. Браво. Ема, тиш. Тишка. Ема, реше. Коса. Добре. Ема, мие. Зъби. Добре. Ема, обува. Чорап. Ема, яде. Яде. Да, пие вода. Момент да се върна в събитието. Така. Това, което видяхте, е само една малка част. Ние наистина ги използваме ежедневно, постоянно поръчваме нови книги от Деси, защото употребата им е много широка.
А, Тя ви показа деси картите, които са много ценни не само за четене, а и при деца с дисграматизъм, които имат проблеми с граматиката, като моето дете, което а, заради двата езика тя не винаги словореда е на български е правилен и картите са много полезни за това да се работи върху граматически аспекти от речта на детето. Тоест, извън ам, пиктограмите дори, те могат да се използват и просто като картинки и не само за четене. Тази, тази интуитивност на илюстрациите наистина помага много на децата за най-различни проблеми. Относно четенето, ценното на това съпровождане с картите, това, което Деси показа, че от едната страна е пиктограмата, от другата страна е думата, че в един момент вие може да направите прехода от това детето да чете холистично, просто гледайки пиктограмите и назовавайки определени елементи от изречението, в това то да чете същински и сегментално. И не случайно думите са разделени на срички отзад. Не знам дали това дали го каза, защото ми се загуби малко. А, Дали спомена и това, но те са разделени на срички не по обичайния начин с чертички, нещо, което и на мен и на Деси така ни се струва неподходящо, защото едно допълнително графично отежняване, докато при тези карти, които са към трите книжки и трите сета карти, имат това просто графично са направени всичките черно и сиво, редуват се черно и сиво и го няма това делене с тиренца, което повярвайте ми, има такива книжки, в които са разделени на всички думите. Изключително много визуален шум има за децата с тези тиренца, които се получават между всичките. И тук това нещо е решено по този начин графично и е много изчистено. Смятам също, че е сериозен плюс, когато детето е на ниво синтез на сричка. Относно четенето. И вече тези карти дават възможност и да разширите изключително много контекста отвъд изреченията, които са в двете книги, и вие да си създавате изречения, да включвате в изречението само един предмет, детето трябва да избере подходящия предмет, например, може въобще да не е свързано с еме и гого, мие си зъбите и трябва да избере правилния предмет и да прочете, нали, думата, да речем, дори да не му покажете предмета. Просто са безкрайни възможностите на тази комбинация от книжка плюс карти. Това е, което аз исках да кажа и съответно да предам щафетата нататък към други хора, които да споделят техния опит. Супер, благодаря ти много, Ди. Сега давам думата на Лина Христова. Лина Христова, за да кажа Да, малко, да кажа малко за нея. Тя е създател на групата Общувай с мен. Майка е на дете с ДЦП, студент е в Италия, специалност Educational Science и целта й е да направи магистратура по ДАК. Заповядай, Лина. благодаря, Деси, за представянето, както и за поканата. За мен наистина е изключителна чест, тъй като за себе си бих могла да кажа, че допълващата комуникация, допълващата и алтернативна комуникация наистина е моя, вече я нося в кръвта си, защото видях как промени животът не само на дъщеря ни, но и на цялото ни семейство. За книжките с пиктограми, или както аз ги наричам книжки в символи, или както тук в Италия са всеизвестни под наименованието InBook, за което след малко ще разкажа, а, те са наистина моя истинска страст. Адаптирала съм, превеждала съм и на италиански, пробвала съм се и на български. Наистина, наистина за мен е чест да бъда тук точно по тази тема да споделя нашият личен опит. Първо искам да кажа всъщност по какъв начин се сблъсках с пиктограмите. Аз понякога ще ги наричам и символи, но знае се, че се има предвид едно и също нещо. Както споменах, голямата ми дъщеря, която вече е на 15 години, е с ДЦП, невербална. Всъщност беше в детската градина последната година, когато започнахме въвеждането на алтернативен и допълващ метод за комуникация. А тук в Италия това се случва
един от основните инструменти. Това са точно книжките в символи. Защото Деси, точно както ти в началото спомена, се счита, че това е един изключително лек и не стресиращ начин за децата да бъдат изложени ам, и да бъдат запознати с пиктограмите. И тук даже съм си приготвила едно купче от книжки, съвсем само на бързичко, просто ще... Оп, само че не знам дали се вижда. Ще си махна ефектът. Не съм го махнала. Момент, извинявам се. Това беше нашата първа книжка с много така ам, приятни чувства. Не се я изрових. Просто да видите текста как е формулиран и колко е богат всъщност. Не са едно и две изречения, си е поне по 3-4 изречения, примерно на страница. Това е за дете, което никога до сега не се е сблъсквало с пиктограмите. И въпреки това нямаше никакъв проблем. Напротив, Марта посрещна това с изключителен ентусиазъм и така всъщност продължихме и напред. Ам, След това, всъщност, благодарение на книжките и ефекта, който имаха при дъщеря ми, точно в този момент се събуди и моето любопитство и голям ентусиазъм спрямо а, така наречените in-book. И затова всъщност сега в първата част от моето изложение исках да ви споделя една така наречена добра практика тук в Италия, защото смятам, че добрите практики, те са такива точно заради това да бъдат споделяни, да черпим вдъхновение и да черпим вдъхновение от опита, на който вече е минал по тези стъпки. А, Много ми беше интересно всъщност Деси какво сподели в началото. Нейната начална идея каква е била. Тук е точно обратното. Всъщност се е случило следното. Преди около 15 години Центърът за допълваща и алтернативна комуникация в Милано, той е един от, може би, трите най-големи в Италия. Тук е доста развита тази комуникация. В съвместно с библиотекарската мрежа и съвместно с един национален проект, който, забележете, казва се Родени за да четем. Те стартират проект по адаптирането на десетина заглавия на книжки, които са нормални книжки от търговската мрежа. Избират 10 заглавия и ги адаптират чрез символи към точно с идеята да бъдат полезни и да бъдат представени на деца с комплексни комуникативни нужди в детските градини. И всъщност защо точно в детските градини? Защото в тази ранна възраст всички знаем, сега няма да ви губя времето да обяснявам какви са ползите от ранното четене, от споделеното четене. Всъщност от ранното, но споделено четене се има предвид. Така, тези книжки биват разпространени в детските градини, в групите, в които има дечица с специални образователни потребности, така да ги наречем. Но какво се оказва? Оказва се, след известно време, че не само тези книжки помагат не само на дечицата с специални образователни потребности, помагат изключително много, т.е. те привличат, буквално като магнит, привличат и останалите деца, тъй като тук групите са смесени много години. Привличат много и останалите деца, тъй като самите пиктограми ги правят активни участници в самия процес на четене. Те не просто слушат и гледат илюстрацията, а те могат активно да участват в самия процес, посочвайки символите,
както и в книжките с Ема и Гого, построявайки изречения, гледайки пиктограмите. И всъщност се оказва, че всички деца, независимо от техните ам, потребности, ам, са въвлечени в един общ процес, което всъщност е най-ценното и най-важното в случая. Тоест, тъй като децата, нека да не забравяме, че преди, независимо от техните потребности, на първо място са деца. Имат нужда да участват заедно в един процес, не да бъдат делени на такива, които могат да четат, на такива, които не могат, такива, които разбират български или пък не. Те имат нужда от а, това да участват всички заедно, като група. И точно тук обединяващият мост се явяват пиктограмите. Затова и книжките тук се наричат инбук, защото са интересни, интелигентни, интуитивни. Това може би на първо място исках да кажа колко са интуитивни, ам, интерактивни, тъй като позволяват на децата да участват в самия процес, и инклюзивни. Всъщност, може би, специално за мен като родител на дете с специални потребности, това е от първозначно значение. Те са инклюзивни. И всъщност какво се случи при нас? Минавам. Това беше добрата практика, която исках да ви споделя. Да, знаех, че в един момент ще се разсея така. Достигнахме до инклюзивни. Защо са инклюзивни? Това го изпитах и в нашето семейство, тъй като имам по-малка дъщеря, която която няма проблеми с развитие или говор, но живее в двуезична среда. И за мое голямо съжаление, българския им така, не е на задоволително ниво, въпреки моите опити. Но още от съвсем мъничка, наистина от, не знам, примерно година и нещо, две годинки, тъй като вкъщи имаме много книжки с пиктограми, тя просто сама си ги избираше. Тя си предпочиташе тях, насочваше се чисто интуитивно към тях. И така започна да си измисля, т.е. не да си измисля, по символите да си съставя първо на италиански. Но откакто се запознахме с Ема и Гого мисля, че беше преди 2 години, всъщност с Ема и Гого беше любов от пръв поглед. Аз когато ги разгърнах за пръв път, просто си казах, буквално, буквално така. Това беше реакцията. Си казах, вау, наистина съм изключително щастлива, че вече се намират такива съкровища и на българския пазар. И трите неща, които си помислих първи за тях, беше тук има мисъл, смисъл и много, много, много любов, много обич, която Деси е вложила. Ние сме говорили и друг път с нея за това и това няма как да не бъде оценено. Но да остана по темата, защото времето тече. Това, което изключително много оценям не само аз, но и малката ми дъщеря, всъщност ние ги използваме за учене на български язик, тъй като тя не се осмелява да използва речниковия си запас, който пасивния със сигурност не е толкова беден, но активният и речник е, не знам, може би 10 на 15 думи. Обаче, когато разглежда книжките, тя просто се престрашава и Деси след малко ще ви пусне едно клипче, прясно, как дори аз се очудих, тя просто следвайки пиктограмите, сама си образува, ето я и нея, защото сме болни, тя си образува фраза и просто видях как
Тя в началото на всяка дума се замисляше как сега се казва това на български. Ако трябва сама да си състави фразата, уверявам ви, ще се откаже още в началото, но самите пиктограми помагат изключително много и винаги се сещам за един израз на латински, верба volant, scripta manent, което означава, че изречените думи отлитат, но написаните остават. И мисля, че точно в това а, истинското е същността на пиктограмите, че няма значение какви са потребностите на децата. Точно този факт, че остават пред очите им и могат да не знам как да кажа, просто да проследяват самата история чрез тях. В това е тяхната голяма сила. Аз сега съм Да, се разправила Лина, с малката. да. Да, Да пусна ли видеото и да се насочваме към ами, край? да, добре, пусни го. Да, пускам. Надявам се чува. Не се чува. Не се ли чува? Браво! Ами то не се чува, честно казано. Сара, искаш ли да прочетеш? Да, обаче високо. Можем ли? Можете, имате 1 минута. Добре, ето точно. Да се възползваме от факта, че е болна поне. Ето, мамо. Обаче високо, за да те чуят всички. Ето книжката. Чакай. Надявам се да се чуваме. Високо. Хайде, давай. Я да видим. Хайде, давай, мамо. Срамуваме се. Да. Аз, мамо, хайде, давай. Нищо. Не знам, може би само отнемаме от Да, времето. да, нищо. Да. Живее на къщата. Гого живее на блок. Браво, мамо, на блок живее и на къща. Добре, после? Имаш ли желание? Много е бавен процеса. Притеснявам Да, се, че... да. Нека прекъснем и да продължим нататък. А после в Добре, края на продължаваме. Аз събитието. изключвам Да, микрофона. да. Добре. Така, сега давам думата на Мария Сендова, която е управител на малкото школо и която при появата на нейния син се прехласва, т.е. почва да харесва много Мария Монтесори метода и го прилага. Та, Мими, не те виждам къде си. Да, тук съм. Давам ти думата. Здравейте на всички. Изключително ми е драго да съм в такава прекрасна компания. Много се разтревожих, Деси като ни обяви като лектори. Моето усещане въобще не е за лектор, а за просто огромен приятел на Ема и Гого. А, в градината, за която отговарям, имахме щастието така да се срещнем първо с Ема преди няколко години. Мисля, че бяхме ние от първите, които така веднага грабнаха книжката и имахме привилегията от време на време да сме в кухнята на правенето на следващите книги, да се вълнуваме в процеса на създаването. До такава степен в момента книгите са част от всекидневието на децата в градината, че си дадох сметка, че нямаме нищо отделно, което така да мога да извадя и да кажа, ето това ни е работата с Ема и Гого, защото те са вплетени в абсолютно всичко, което правим. Си казах, може би ще трябва сега специално да заснема, за да се види конкретно, но така не остана време и просто това, което ще ви споделя в момента, всъщност са
кратки моменти, заснети директно в работата на учителите в групите, като ще видите, това са абсолютно непрофесионални видеа, които ние в градината ползваме за рефлексия, за обсъждане на напредъка на конкретни деца, т.е. абсолютно вътрешни видеа са, но се надявам да усетите така атмосферата от работата с книжките. Давам само малък контекст, за да може да видите да си дадете сметка какво всъщност се вижда на това кратко видео. Това са елементи от работата с децата, като най-общо казано при нас децата са, тъй като сме Монтесори градина, дечицата са в групи с смесена възраст, има деца на около 2,5 до около 5,5 в една група. И работата с книгите ни дава възможност точно за това, за тази споделеност, за която Лина говореше. Много благодаря за това. Наистина, възможността всеки да се включи спрямо възможностите си. Ще видите, има деца, които могат да прочетат думите, други деца, които са много силни в това да категоризират пиктограмите, защото това винаги започваме с това, започваме с самите карти и децата почват да ги разпределят в категории, дали са предмети, дали са действия, за да могат после да съставят своите изречения. Има деца, които са направо експерти, защото вече закърмени са със СЕМА, като са били така в първата си година в групата, след това се появи и Гого и сега вече в третата си година в групата така въвличат маниците и така не винаги имат търпение да ги изчакат да си прочетат изреченията, защото те вече направо на изуст ги знаят книгите и чакат винаги с нетърпение появата на следващата книга. Така че едно от нещата, които ще видите, са такъв тип малки моменти от работата. Нещо друго, което е много ценно за нас е, че през Ема и Гого всъщност успяваме и много да общуваме с родителите. Правим много споделени четения, преживявания в градината, които дават възможност на родителите всъщност да усетят по какъв начин децата се докосват до езика, защото книжките наистина са много естествен, много хубаво хващат естественото любопитство на децата към езика, чувствителността им към структурата на езика, точно в този период между 3 и 6 години. Така че ще видите елементите от такова споделено преживяване с родителите. Друг елемент е самото творчество. Точно заради тази споделеност, за която говореше Илина, всъщност децата никога не спират до това просто да четат книгите. Те винаги искат да творят. Така че създават свои пиктограми, създават свои изречения, техните образи винаги присъстват в пиктограмите, така че не са само Ема и Гого, ами са всички деца от групата са участници в книгата. Миналата година от точно този творчески процес децата стигнаха дори до това да направят в една от групите собствена книга за един много специален ден в градината, в който имахме на гости едно куче и всъщност те направиха своя книга за техния специален ден с кучето Канджи и тези елементи също присъстват в това много кратко 5-минутно видео. Само за секунда. Това бяха просто така, наистина, само прашинки от всекидневието ни с Ема и Гого. Видяхте накрая и така елементи от процеса на правенето на техните собствени пиктограми, така че да могат да влязат наистина в този свят, който Ема и Гого донесоха в градината. И за децата наистина те са като
пълноправни членове на всяка една от групите. Даже казаха, че няма как да имаме, трябва да влязат задължително да си имаме отделен час, който се нарича Четем Сема и Гого, така че официално това си е влязло в официалната ни програма, но се случва по всяко време. По всяко време децата се вдъхновяват и да сами да кодират послания едни към други и всъщност това беше, може би, за мен като човек, който отговаря за екипа на градината, за подкрепата на учителите, беше изключително ценно да наблюдавам как всъщност работата с тези книжки с пиктограми дава възможност на децата да усещат езика наистина като инструмент за свързване и да видят, че езика е много повече от просто думите, които използваме, че езика може да, формата ни на общуване едни с други може да бъде през пиктограми, през рисунки, може да бъде през тайни кодирани знаци, може да бъде през движения. Изключително много разшири представата им за това какво значи език и наистина в момента експериментират с различните езици, през които могат да се свързват и да общуват едни с други, а чисто от педагогическа гледна точка ни дава страшно много варианти наистина да подкрепяме децата точно там, където всяко едно от тях има нужда. Видяхте, в момента те са в период, който е изключително чувствителен за структурата на езика, изключително много се забавляват с тези игри, да си разбъркват изречението, после да го подредят така, както трябва да бъде, защото не може да бъде така неправилно. Това са много от децата, които се затрудняват имат трудности с граматиката, изключително голяма помощ, защото под формата на игра наистина усещат дребни детайли. Самата структура да могат да открояват изречения, да могат да открояват думи в изречение, да могат да ги изброяват, да свикнат, че и тези малки специални думи, така те наричат предлозите, тези по-кратки форми на глагола, които иначе трудно открояват като думи, всъщност през пиктограмите много им помагат да могат да ги открояват и след това наистина да могат да разсъждават за структурата на езика. Наистина, както каза и Диляна, абсолютно безкрайни са възможностите и ще ми е много ценно да споделяме с всички хора, които са се докоснали и работят с ЕМА, още идеи и ще се радвам и от наша страна да отговорим на въпроси или да споделим опит. Мими, много благодаря за тая презентация. Беше чудесна. И сега давам думата на един екип на фундация АТД Четвърти свят, заедно за достоен живот, които правят нещо много странно, т.е. не странно, нещо много, бих казал, смело и нещо, което липсва. Те организират улична библиотека в кварталите Захарна фабрика и Люлин. А, Тяхната работа е на доброволчески принцип и аз знам за тях от Мария, която веднъж мина на едно книжно събитие и ми каза, че използват Ема и Гого и че при тях стават чудеса с тия книги. И сега, може би, ще дам думата на Матея или на Симеон. Кой ще поеме Здравейте, щафетата от вас? ще започвам. Аз съм Симеон. Благодаря за поканата. Съжалявам за грешките. Не съм българин. Но с Лю и Матея сме част от тази неправителствена организация АТД Четвърти свят заедно за достоен живот, която съществува и действа в около 40 страни и събере хора от обществото, от различни професии, които вярват, че бедността е нещо, което може да се преодолее. Ам, и ами, ние действаме, това разбира се не е въпрос за една страна. Преди аз да живея в България,
действах с бедни семейства в моята страна, в Швейцария. И ние действаме в един начин, че не правим дарения, че няма този, който дава и този, който получи, но се опитваме да действаме и най-важно ние да действаме с хора, семейства, деца, които са най-бедни и най-изключени. Ам, и тук в България действаме от 4-5 години, тогава не от толкова много време. И нашия първия цел, какво ни е важно, е първо да учим. Да учим от семейства, които живеят в бедността, ами как живеят, какво мечтаят, за какво се борят. И един начин, който създаваме връзки и действаме с тях и този действие библиотека на улицата, която правим в две места, да, в квартал Захарна фабрика и Люлин. И сега Матея ще си представи и може също да представи действието. И аз ще сподели снимки, да можете да видите. Благодаря. Да, и аз благодаря. Да, Матея. Да, супер. А, А, Да. Чуваме ли се? да, чуваме Супер. те. Здравейте на всички. Аз съм Матея. По професия съм илюстратор на детски книжки, а, така че може би сме колеги. От много скоро всъщност се занимавам с доброволчество в АТД от месец и половина. Обаче мисля, че си създах доста добро впечатление за начина, по който книжките могат да направят много голяма разлика в живота на децата. И може би е хубаво да разкажа какъв ни е процесът, когато отидем да четем книги в всъщност захарна фабрика. Винаги избираме конкретно заглавие, което ще ни помогне в последствие да разиграем, примерно, креативно упражнение или да зададем въпроси по историята, която разказваме и да създадем емоция в децата. А, много често разиграваме самите книжки, докато ги четем и приканваме децата също да участват като нещо като жив театър, разказвайки историята, докато ние я четем. Понякога децата сами искат да четат историята и ни помагат в изговарянето на всяка дума. Но според мен интересното в този случай е, че децата не са в класна стая, а са абсолютно свободни да се движат и в момент, в който не се интересуват, могат да се тръгнат. Така че е много важно да запазим тяхното внимание и наистина да се интересуват, за да имаме повече деца по нас и за да постигнем определен ефект. Така че за мен е много важно, че тази книжка всъщност има много конкретни действия. Също така те са много кратки и за децата е много приятно, че те много лесно могат да ги проследят, без да си губят вниманието и без да се губят в контекста на книжката. И за тях е много важно да има точно темата за приятелството, защото те са постоянно заедно. Това ми е много познато. Също така ми е познато и темата за карането между различните деца, така че според мен тази книжка е много подходяща. И също така наистина провокира въображението, понеже има събития, които са в техния живот. Това при нас е малко трудно, понеже децата, които са в крайна бедност, изпитват известен недостиг на вътрешен свят и въображение, понеже те са поставени в реалност, която понякога не им позволява да мечтаят. И мисля, че това е книжка, която им позволява да се свържат много добре с историята, която се казва. И да се чувстват много сигурни, докато я четат. Така че, да, мисля, че
Това е всичко, което мога да кажа. Съжалявам, че съм била много кратка. А, да, ако имате въпроси, с удоволствие бих отговорила в чата. Благодаря. Не е важно човек да говори много, важното да е съдържателно. Няма за сега въпроси. Може би те ще дойдат на края на събитието. И сега ще прехвърля думата на един образователен център в Стара Загора, на две дами, на Марина Калчева, която е основател на центъра, рехабилитатор на слуха и говора и специален педагог. Също така владее българския жестов език. И Йорданка Василева, която е ерготерапевт, която се обучава в момента за поведенчески аналитик. И интересно ми е какво ще дойде оттам като информация. Марина, дали... Аз ли да съм първа? Ами, не Здравейте! знам, разберете се кои от вас, ако не сте заедно. Да, не сме заедно. Дани си е в къщи, аз съм в центъра. Ние сме център, в който работим с деца с аутизъм и по-специално с деца с увреден слух, тъй като това е моята кауза. Ние много използваме книжките с пиктограми, тъй като всички знаят, че при децата с увреден слух трябва да бъде много визуална речта, а точно тези книжки ни помагат нашата реч да бъде визуална. И освен това, другото хубаво нещо, което беше, че направихте книжка и за момченце, и за момиченце, тъй като децата много обичат да се асоциират, нали? Това е момченце като мене, момиченцето е като мене, ние правим еднакви неща като тях и така, преживявайки нещата, развиваме речта. Аз съм подготвила два работни клипа. Ако станат много дълги, моля да ме прекъснете, нали, ако удължим много времето. Само като едно ще мъкна, единият клип е на детенце с аутизъм, което комуникира с допълнителна алтернативна комуникация, с таблет, на който са качени пиктограми. Другия клип е на момиче, което е с кохлеарни импланти на 6 години. Тя все още не ходи на училище, в предучилищна степен е. И предполагам, че ще ви бъде интересно. Сега ще споделям. Ти може да коментираш по време на клипа също, за да разясниш, ако имаш някакви коментари. Да, добре. Само един момент да пусна. Чуваме ли се? Няма шернат екран. Няма шернат екран, да. Нещо не успявам да го шерна обаче. Само пак ще опитам. Ще опитам да вляза и да изляза. Може да опитам и аз да го пусна, да видим дали ще Ако може, върви. да. Ако не Може. стане, тогава... При мен не знам какво се случи и не успявам. Добре, секунда. Така како сме начало. Правилно го правите. Така. Даваме една усмивка. Така. Как се Това е казваш? момиченцето с увреден слух. Ти как се казваш? Как се казваш ти? Ти. Галияна. А знаеш ли как се казва това момче? Не знаеш, май. Това е Гого. И той започва с буквичката Г като дете. Гого. Да, хайде да кажем. Това е Гого. И какво прави Гого?
This meeting is being recorded. Аз обаче не чувам звук. При мен ли е проблема само? И аз не чувам. Не се чува, не се чува. Опитайте се с поделяне. Как да го направя да се чува? В началото се чуваше. В началото се чуваше. И я да пробваме пак. Чува се. Добре. Батут. Хайде сега да видим дали правилно сме го направили. Хопа! Вярно ли? Да, вярно си го направила. Браво, дай 5. Браво на Галя. Така, да пусна ли следващото? Той целият клип ще продължи. Аз съм го направила като цял клип. Как се казваше това момченце? Гого. Какво прави Гого? Какво е това? Палачинки. Хайде да кажем цяло изречение. Гого прави палачинки. Прави палачинки. С кого прави палачинки Гого? С кого прави палачинки Гого? Кой е това? Кой е това? Мама, добре, мама. Хайде сега да направим ни изречението. Четем тук. Ето, давам ти ги думичките. Четем тук и правим. Хайде. Гого. Така. И това. Добре. Браво, Гали! И какво стана? Я ги обърни да видим сега дали са верните. Така. Добре. До сега всичко ти е вярно. Добре, хайде кажи ми цялото изречение. Показвай с пръстче. Добре. Добре. Закуска. Палачинки. Браво. Искаш другото? Ми давай, обръщай да видим какво има там. Свърши този раздел. Обърни на другата. Да. Ай, да видим тук какво има. Виж. Виж. Ай да ми кажеш какво има тук. Хайде да ми прочетеш това изречение. Парк. Нали е в парка? Виж, има дървета, има лампи, има алея, където се разхождаме. Парк. Хайде да кажем. Това е парк. Добре. Давай сега да видим какво прави Гого. Какво прави? This meeting is being recorded. Я го прочети. Д. И.
И съди, съди, сади. сади, Какво? Какво е това? отеси, Какво е това? дълго, Дърво. то, во, М, м, Какво беше това? Парка. панка, Парка. панка, Гали, виж ли хубаво? Гали. Парка. панка. Ка. Аз мисля, що сяпала кака. Изцапал си ръката, Да, аз мисля, защото пипа почвата. тук сяпала купи. Какво си е изцапал? Окупи. Обувките, добре. Ето така протича един наш час. Това е от начало, да. Така протича един наш час с едно детенце с увреден слух. Видяхте по различните начини, които можем да използваме книжката. И много е хубаво, че освен пиктограмите на тях са изписани и думичките с много разбираем шрифт, което също е много в голяма помощ за нашите деца, защото така тренираме и глобалното четене, където видяхте. А и толкова са им интересни, че постоянно искат да продължаваме и нататъка, за да видят какво се случва с историята на Гого и също така и с историята на Ема. Да, ако искаш, можеш да пуснеш следващото, ако имаме време. Предполагам, имаме. Имаме време, да. Да. Давайте, какво правим сега? Ай. И Мими. Мими. Mimi. Говорим. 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 Добре. И какво стана? Mimi, говорим. Хайде, мачи, да видим какво прави Гого тук. Какво прави тук Гого? Гого. Гого. Свири. Как правим свири? Свири на барабани. Давай сега да направим изречението. Айде. Първо търсим тази картинка. Виж, тази картинка. Търсим тук еднаква. Коя е? Коя е? Дай ми я. Тази. Еднаква. Къде е? Да, еднаква. Коя е еднаква? Тази не е еднаква. Искам еднаква с тази. Гого. Къде е Гого тук? Къде е тук Гого? Къде е Гого? Майки, гледаме там. Къде е Гого? Това, добре. Хайде сега, майки, гледаме. Виж. Свири. Къде е? Търси. Хайде, търсим. Свири. Седни хубаво. Погледни картинките. Тази търсим. Къде е тук? Хайде, давай. Къде е тук? Тук къде е? Добре. Браво. Свири, хайде сега. Тази търсим. На. Виж, гледай тази сега. На. Добре, къде е тук? Давай я. Добре. На. Барабани. Давай, къде са барабаните? Мати, къде е барабани? Къде? Браво! И какво стана? Гого свири на барабани. Браво! Точно! Така, това е Мати. Всички видяхте. Интересното при него е, че трябва винаги да проследяваме с пръстче всички неща и направата на изреченията с тези пиктограми визуализират цялото изречение и цялостната реч като такава, защото изговарянето на изреченията, изговарянето на речта е нещо много абстрактно и просто преминава покрай него. Докато когато е
систематизирано и направено с картинки, речта остава и се възприема много по-добре от него. Видяхте. Супер. Сега да дам думата на Дани, с която вие заедно работите. Дани, тук ли си? Здравейте! И, А, да, имаш 5 минутки някъде. ами, казвам се Йорданка Василева, работя в къщичка от думи от това лято. С Марина се познаваме покрай моя син, вие го видяхте в видеото и най-вероятно ще го чуете след малко, той е до мен. Пиктограмите в моята работа с децата използвам ги в много направления. Това, което не чух да се казва като употреба, как го ползваме, в комплекта с пиктограми, приложени към всяка книжка, има едни празни карти. На тези празни карти мога да сложа пиктограма, която ми липсва в момента. И децата са възхитени от факта, че могат и да си ги изтриват сами. Тоест, ако искаме да напишем изречение, но не можем да открием правилната пиктограма, те могат сами да го нарисуват и така нали, да продължим историята с картинка, която те са решили. Пиктограмите, които са приложени към картинката, са в идеален размер и моя син реално започна да ползва алтернативната форма на комуникация с тези белите карти, тъй като въвеждахме пек с него. Ела да поздравиш, ами викай. Кажи здравей. Здравей. Хайде. Благодаря, че се появи. Използвахме точно такъв размер картички, за да може той да установи комуникацията и размяната на думи между хората. Както Марина и всички преди нея казаха, думата, която е написана, визуализирана, тя остава и децата по-лесно се ориентират, тъй като когато говорим, думата изчезва. Но когато е нарисувана като пиктограма или като дума, за тях е по-лесно да се ориентират в самите книжки. И искам да благодаря на всички, че споделиха много споделено време с децата. Да кажа, че тези книжки са идеални за използване в семейството. Да четете приказки на детето си и да измисляте собствени истории. Аз съм възхитена от детската градина, как децата се измислят собствена книга. И браво! И всъщност не мога да кажа нищо повече от това, което се изговори до момента, освен, че много се радвам, че всички са открили силата на пиктограмите и се надявам да продължиш да издаваш от поредицата, понеже ползваме я. Нужна ни е и се надяваме да продължиш да твориш. Благодаря и аз се надявам да продължа. Полека, бавно и така. Пиктограмите са навсякъде около нас. Пътуваме с колите си, на знака стоп всички спираме. На знака спирка на автобус знаем, че не трябва да паркираме. Така че децата ги използват, искайки или не искайки всеки ден в живота си. А ако се намират и в книжката, и това им помага да се ориентират по-лесно в историята и да я споделят по-лесно с възрастния, защо да не го използваме като сила? Да четем заедно. След като в книгата има Гого, има Ема, то могат да се появят и Галена и Мати от нашия център, както всички останали деца, които видяхме в тези клипове, които се споделиха, и те също могат да напишат свои истории с програмите. Да, нещо, което аз може би ще добавя, нещо, което не се спомена, че тези книги дават самочувствие на децата, че могат да четат и възможността да се престрашат, да почнат и да тръгнат в тая посока. Благодаря много, Дани. Аз се сещам, че Лина искаше да сподели за пиктограмните системи. Лина, Да, ето ме.
Ами, А, всъщност, да, да, няколко, това е. да, само м, извинявам. В Да, няколко минути, да. не чух, извинявай, Да, Деси. да, имаш 5 минутки. Да, то беше така, между другото, просто, нали, в разговора с предишните ни разговори с теб изникна като тема, съм я срещала и всъщност е много често срещан този въпрос. Най-вече от родителите, когато започват използването и въвеждането на альтернативна комуникация, казват, добре, ами коя система от символи да изберем, тъй като ти сама си рисуваш символите, но всички знаем, че съществуват вече ам, изградени системи от символи. Някои са а, под така наречения лиценз open source, т.е. са безплатни, други са платени и така нататък. Може би има около 3-4 най-широко използвани системи в света. И всъщност родителите, както и аз в началото, преди години, много дълго време умувах към точно коя система да се ориентирам и основното притеснение е, добре, ами сега ние примерно използваме дадена система. Сега тия книжки, като са с съвсем други пиктограми, които моето дете не използва в, в допълващата альтернативна комуникация, няма ли да го объркам? На този въпрос всъщност исках да разгледам по-специално. Реално се оказва, че това е, да, в един идеален свят, ако всичко е перфектно и можем като с магическа пръчка да направим това, което на нас не се иска, да, естествено. Би било добре да е всичко еднакво, но това не е така. И реално какво се оказва? Че този проблем е по-скоро в главата на възрастните, отколкото на децата. Ам, Това съм го виждала и с очите си, и с Марта, и с малката ми дъщеря. Ам, Както стана много пъти въпрос в разговорите и с другите лектори, просто почти всички твои символи са изключително директни и много лесно разпознаваеми. Ам, Тоест, децата, те се адаптират. При някой е малко по-трудно, при някой този процес е много моментален, но при тях се получава една адаптация. Те просто се нагаждат. Дори мога да ви споделя, че ние от 8 години използваме една и съща система от символи, както за комуникация, така и за четене на книжки. От тази година в училището на Марта не знам защо така решиха, след като тя вече за трета година там, не знам защо решиха да използват друга система от символи. Първия път тя ги гледаше малко странно, даже така насмях малко, ни изби и двете, но само след час примерно, или от следващия път, когато препрочетохме урока, вече всичко си беше дошло на мястото. Те така или иначе не са толкова различни. Дори и твоите символи, това беше едно от първите неща, които забелязах. Някои от тях така са много сходни. Те не са еднакви, но много, много сходни до останалите. Така че реално не е толкова голям проблемът, колкото на нас, възрастните, не се струва. По-добре да опитаме, отколкото това да е нещо, което да не спира. Това исках да кажа. Супер, благодаря ти за този коментар. И благодаря на всички лектори, бяхте изключителни. Аз научих нови неща, видях в действие как се прилагат книгите. Това е изключителен опит, който аз събирам тук за следващите книги. Сега обръщам се към публиката, защото сега е момента, в който можете да задавате въпроси към някой от лекторите конкретно или към мен. А, Действайте.
Да, има въпрос каква е цената на книгите и картите и как могат да се поръчат. Могат да се поръчат от сайта. Накрая ще ви изпратя един имейл. Също ще ви покажа да съм подготвила а, за гостите в това събитие и едно такова намаление, от което може да се възползвате. Експлицитно намаление. А, да. Ако имате други въпроси по същество, за начина по който могат да се прилагат картите или дали са подходящи за конкретни деца или конкретно дете. Да, няма въпроси. Искам да кажа, че ако имате въпроси, които дойдат след лекцията и искате да ги зададете, винаги може да ми пишете имейл на издателството, т.е. на мен, и аз ще се опитам да ви отговоря. И секунда, искам да споделя екрана отново. Ето, много ви благодаря отново и на гостите, и на лекторите. Изключително съм щастлива, че днес тази среща се проведе. Бях леко притеснена, вече не съм. Много съм щастлива от всичко това, което чух и видях. Надъхах се още повече да продължавам напред. И това е. И ние благодарим. Да. Благодарим Си много. имам въпрос. Давай! Можеше да ти го задам и в един последващ момент, но така ми дойде отвътре. Аз съм много спонтанна, така че давам направо да не те притесня по някакъв начин. Мислиш ли, че има начин в последствие, така както се вдъхновиш сега, много се вдъхновиш, примерно да направиш една поредица, тъй като това е моя лична мечта, не само за Ема и Гого, твоите герои и вече Лили, но примерно на мен много ми се ще а, златните приказки. Дали ще Мислила, имаш да. тази, не знам как да кажа, този потенциал, в смисъл, той е огромна работа, стои за всичко това, но може би в някакъв точно толкова упростен, кратък вариант, просто да е под формата на приказка, която е позната на всички деца. Ми е Да. много интересно. Мислила съм по въпроса. Въпрос е на време. Единствено. Чудесно. Да, да. И то точно за Добре, физически. чакаме си търпеливо. Да. Добре, благодаря ти, Както, благодаря. И аз благодаря на всички, бяхте чудесни, за мен беше много вдъхновяващо и прекрасно преживяване. Довиждане от мен. виждане. Обичам ви. Обявявам край на срещата. Спирам да Довиждане.